И на трето место се класира заслужилия майстор на спорта, ветерана в авиомоделния спорт и наш домакин Стоил Николов Тинев. С 262 км и 73 метра. За акробатичен полет. На първо место се класира майстора на спорта Янко Калев от град Казанлък. Извинете, Иван Корназов от Казанлък. И на трето место Таманя събрал скоро Съби Молев от Казанлък. Искам да обява и на четвърто място класирали се състезател. Това е Дилян Янков Калев, син на заслужилия майстор на спорта и призор в този клас, също от Казанлък. Нека да пожелаем на попълнението така успешно да напредва и на следващото състезание да би тат. Модели за отборно надбягване. Вече първите трима са известни, тъй като всички свободни състезатели наблюдаваха финала в този клас. Но нека още веднъж прочетем тяхните имена. Майстора на спорта Георги Бодурков и майстора на спорта Румен Папов. Русе Шумен. Браво! Майстора на спорта Христо Йотов и майстора на спорта Любомир Колев. Русе. Майстора на спорта Съби Манолов и Цветан Папов. Казанлък, София. По-широка. Резултати. На първо место националният състезател, майстора на спорта Роден Телефонски от Плевен. На второ место националният състезател Любомир Дончев. И на трето место подрастващото поколение Димитър Балканов. Копия на действителен национален състезател. На второ место националният състезател, майстора на спорта Марин Маринов от Толбухин. Николай Маринов. И на трето место националният състезател Генко Петров от Ловеч. Автомодели се получиха следните резултати. В клас АС1 на първо место е заслужилия майстор на спорта Илия Царски от Плевен с 240 км. Изравна Петър Савчев от Плевен 272 км. На второ место майстора на спорта Любомир Конарски от Старата гора 240 км. И на трето место Бай Васил Иванов от Шумен за 193 км.
4. На първо место заслужилият майстор на спорта Любен Изворов от Габрово. 313 км. Браво! Нов републикански рекорд. За съжаление не може да го регистрираме. На второ место Живкора в Унгария. Половина комисия за Тибетра. На първо място Йосиф Христов от Габрово. Офицер ФАО 15 комисия съдействие за прибиране на моделите и защо състезанието да потече без